Dobrý den znovu, milí přátelé. Podívejte, konetička chora. Zdravejte, přátelé, tvá je konetička chora. Trnovekoven zamek. Ето тук по-обширна гледката. И сега ще ви покажа много бавно с камерата. Ето река Лабе. Сега е февруари месец 2023. Тете Унор 2023. Можете се подиват на моя нова странка DG Moving. Следете моята страница във Facebook DG Moving. Там ще качвам всичко свързано с природата, на местата, които ходя. Това е идея от доста време. Аз съм отраснала сред природата в България. Бухарско съм жила. Думте на природа. Мам рада природа. Нови срещи. До навида. Ахой!